Бургаското дружество Топлофикация предлага на своите клиенти лесна и бърза връзка чрез официалната електронна кореспонденция. Вече има голям интерес и все повече клиенти на дружеството заявяват използването на електронни фактури. Това съобщи директорът на Топлофикация Бургас инженер Христин Илиев. Електронната фактура, която изпращаме на посочен от абоната имейл или директно в нашия сайт, където могат да отправят за абонатите запитвания с съответно предложен от тях имейл, на който могат да получат отговор. И това всъщност ги улеснява, като не е задължително да ходят до клиентските центрове, там да губят време, откъдето също могат да получат информация. Но кампанията с електронната фактура върви доста така прилично и доста абонати вече има, които предпочитат този начин на информираност. Какво е необходимо да направят хората, които решават по този начин? Най-важното, което е да подадат едно заявление, което може и по електронен път да го направят. Има го на сайта на Топлофикация като образец.